Казват, че разбираш кога си открил истинската любов, когато мълчанието помежду ви е приятно, когато изразяваш себе си и виждането си за Вселената и проблемите на обществото, без да използваш нито дума, а другият разбира. Тайната на дълбоката любов между публиката и танца обедини музикалните спектакли от 6-дневната програма на фестивала София Dance Week. 5 от най-важните културни средища в София дадоха сцените си любовният акт между публиката и танцовия театър да се разиграе. Културата трябва да бъде изключително голям приоритет на българските политици, защото развиването на чувствителността, развиването на любовта, развиването на позитивните чувства у хората са именно тези неща, които ще предотвратят агресията. Старт на танцовата седмица даде спектакълът Аса или народен език средна скорост на отговор. Освен танцори от Унгария, Южна Корея и Литва, в проекта, който поставя въпроса за способността и скоростта на човека да реагира на промените в заобикалящата го среда, участват и две наши момичета – Петя Мукова и Даниела Иванова. Има нужда от танцори, които се различават, които са наистина различни. Различни като начин на движение, различни като менталитет. На театралните сцени от десетилетия царства голото тяло. От творците то е интерпретирано като художествено изразно средство, като изобличаващо нещо, за което думите не са достатъчни. Заради тенденциозното и преекспониране, като че ли вече голотата не може да се оправдае безрезервно като театрален похват. По-скоро ме притеснява агресивната голота. Това, което по-скоро виждаме от другата страна на оградата. Казвам оградата, въпреки че аз лично никога не съм бил противник на чалга културата и на чалга музиката. Причината, според мен, другата култура да не бъде толкова популярна е в липсата на достатъчно усилия по отношение на подобряване на нейното качество и най-вече липсата на усилия по отношение на комуникирането на това качествено съдържание, което някой е създал. Кой определя границата морал-аморал, особено на територията на изкуството? Сцената не е ли мястото, където може да се разчитат посланията на голото тяло според личната ценност на поносимост? Въпроси, които никога няма да бъдат тестови. Отговорите винаги ще са различни. Различни като мен и теб.